Всички учители казват, че духовното богатство е нещо, което човек трябва да открие сам. Защо тогава се събираме тук? Попитал един от учениците на Настрадин. Вие сте тук заедно, защото гората винаги е по-силна от самотното дърво, отговорил Настрадин. Гората поддържа влагата на въздуха, устоява на урагани и поддържа плодородието на почвата. Но това, което прави едно дърво силно, е неговият корен и коренът на едно дърво не може да помогне на друго дърво да израсте. Да работиш заедно с другите за постигането на една обща цел и да позволиш на всеки един да израсне по своя собствен начин, това е пътя на този, който иска да постигне единение с Бога. Добро утро в Пътеки! Честит Николден! Днес ще ви разкажем за изкуството на малките стъпки, онези, които ни водят към големите неща. Днес сме поканили Никола Рахнев, за да ни разкаже как за 9 години заедно с доброволци е посадил 1 милион дървета. И Мила Боги с малки стъпки е приготвила своите вдъхновения, така както и Албена в своята рубрика ще ни покаже интервюто с доктор Олеся Велинова за психосоматичните заболявания. Пътуваме до храма на Свети Николай Мирликийски, а закуската ще бъде както винаги вкусна, защото ни я приготвя Петя Штифлер. Стъпка по стъпка доближихме се до нея. Здравейте! В зимните месеци ядките играят важна роля за здравето ни. А когато са съчетани с нещо сладичко, чувството за наслада е неописуемо. Кокосово мляко с ориз и банани. Кокосовото мляко се загрява, добавят се захарта и ванилията. Когато се разтвори захарта, се прибавя оризът и се бърка до кремообразност. Единият банан се намачква с вилица и също се добавя. Разбърква се добре. Сместа се разпределя в купички. Украсява се с кръгчета от втория банан и лешниците и се сервира веднага. Да ви е сладко! Никола Рахнев е създателят на инициативата «Когато станем 100 000, ще посадим гора» и гората БГ. Рахнев е човекът, дал началото на поредица от мащабни доброволчески залесявания в цяла България, благодарение на които до момента в страната са засадени около 1 милион нови дръвчета. Може би малцина са склонни да повярват, че инициаторът на подобно мащабно мероприятие финансира мащабните залесявания съвсем сам. Никола обаче го прави без колебание и е убеден, че повече от всичко на света има смисъл да инвестираме в природата, защото тя е това, което нашите деца ще наследят от нас. А ако наследят чиста и богата природа, те ще живеят в здраве и благополучие. Децата са най-добре дошли на акциите за залесяване, които Никола Рахнев организира. Сигурен е, че ако малките момичета и момчета израстват с любов към горите, утре в тази страна ще живее едно поколение с искрено уважение към природата. Енергичен и неуморен, Никола заразява с неподправеното си желание за съграждане на нещо ново, полезно и стойностно. Нещо ценно за бъдещето, което се простира отвъд границите на един човешки живот. Важно е какво оставяш след себе си, казва Никола, и вече гледа напред към следващото предизвикателство. Добре дошъл на Никола Рахнев и честит имен ден. Добре заварили, благодаря ви. Благодаря ви за вашето гостуване, да ти е живо и здраво името. Радвам се, че прие поканата да бъдеш наш гост в Пътеки и да ни разкажеш за уникалните кампании за спасяване на българските гори. Адмирации наистина за тези проекти. Благодаря. Гората БГ е една чиста инициатива, която е от хората за хората.
В нея няма нищо сложно, правим най-естествените неща, събираме се и засаждаме дървета, като го правим по различни начини, като го правим с много хора, с много доброволци, с много деца и така вече повече от 8 години. Как ти хрумна тази идея да засаждате дървета? Идеята възникна спонтанно, още далечната 2011 година. Съвпаднаха някои неща в един конкретен ден. Замислих се, че социалните мрежи не се използват по начин, по който да има някакъв ефект от тях, нещо хубаво да се случи. Бях чел една публикация в един вестник, който говореше за пазара на реклама и си казаха, всъщност, ако се обединим много хора около една идея да правим добро, дали няма да се намери някой, който да я финансира. Това не се случи по този начин, обаче, но така започна всичко. А с помощта на доброволци се случва всичко, доколкото аз разбрах? Напълно с доброволци, а понякога имаме подкрепа и от държавата, в лицето на държавните горски стопанства и държавните предприятия, с които работим. Работим с над 180 общини, но всичко е доброволно, никой не получава заплащане за това. Организацията е абсолютно чиста, не е свързана сега с политика. Сега ще ни разкажеш повече за самата организация и как се случват нещата, но как успяваш да ги вдъхновиш и ти ли си основната движеща сила за този проект? Не, и да, и двете неща са верни, защото първо никой не може да спре идея, чието време е дошло. Може би просто уцелих момента и когато реших, че искам да засаждаме много дървета, се оказа, че много хора в България имат същата потребност. И всъщност на събитията ние събираме много хора. Събираме от няколко стотин до няколко хиляди човека. И аз винаги казвам, че нито един от тези хора не идва заради мен. Те идват заради себе си, защото те вярват в това, което аз вярвам. И имаме една споделена мечта за един по-зелен и по-красив свят. Дочух, че много деца също посещават тези инициативи. Децата са желани участници при нас. Целенасочено правим много неща за децата, защото децата са нашето бъдеще. И ако искаме промяна в света, в който живеем, а ние наистина я искаме, поне аз и повечето хора, искаме един по-зелен, по-чист, по-красив свят. Това е мястото, където трябва да даваме повече, за да получим повече в бъдеще, именно децата. А откъде взимате фиданките за засаждане и какви точно са те? Видовете са изключително разнообразни. Ние вече сме засадили над 1 милион дървета. Как звучи само над 1 милион дървета? Да, звучи много. Когато поставих тази цел около 2013 година, ми звучеше огромна, невъзможна, нещо, което много силно исках и много силно мечтаях. Разбира се, че съм много щастлив, че се случи, но сега е просто една стъпка към нещо по-голямо, много естествена. И за да отговоря на въпроса ви, първо, видовете, които засаждаме, са много разнообразни. Започвайки с десетки хиляди плодни дървчета, преминавайки през почти всички горски дървета, които растат в България, и дори някои екзотични видове. Фиданки вземаме от различни места. Имаме удоволствието и сме щастливи, че държавата в лицето на държавните предприятия, някои горски стопанства, през годините ни подариха доста фиданки, които ние засадихме заедно с тях и с доброволци. От една страна, от друга страна закупихме много такива, от трета страна отгледахме в собствен разсадник, така че за годините много-много пластови са нещата. Тоест от 2013-та горе-долу е този проект? От 2013-та започнахме, на 13 април беше първото засаждане. Доста бързо, за 7 години. Сега се надявам, че за по-малко от 2 години ще направим още 1 милион. Още така, един рекорд. Рекорд ли е за вас 1 милион дървета? Рекорд... Може би за България е рекорд? За България от доброволци. Аз поне не знам друга доброволческа организация, която да е засадила 1 милион дървета. Но пак казвам, за мен това е една стъпка към нещо по-голямо. Какво е това по-голямо, за което ти мечтаеш? Аз мечтая за един по-добър свят. Мечтая за един не само по-зелен свят, а един свят, който е пълен с повече човешко, с повече добрина, с по-добре устроени образование, здравна система, социална и пенсионна система, свят на разбирателство, свят с по-малко замърсявания, свят в който хората си помагат и заедно правят и България, и изобщо земята едно по-добро място, което тоест, да разцъфне. Тоест малките стъпки правят една крайна обща цел, разбира се, е че всяко, дори знаем поговорката, че всяко пътуване от 1000 мили започва с една малка крачка и когато направим една малка крачка в правилната посока,
пътя винаги се появява. Ние не сме засадили 1 милион дървета на куп, а сме ги засадили в стотици събития, ден след ден, сезон след сезон. Интересно ми беше да разбера как намирате местата, на които да засадите нова гора, как се откривате намирането, и избирате. Намирането на терените е едно от най-големите предизвикателства при работата с доброволци, защото има няколко фактора, които е добре да съвпаднат. Първо, терена трябва да бъде подходящ за доброволци и за деца. Трябва да е близо до големите градове, трябва да е близо до асфалтов път, трябва да не е много стръмен, да не е опасен. От друга страна, ние работим с професионалисти, с горските стопанства и с общините, работим на терени, където има нужда, които са силно ерозирали, които имат... Къде до сега сте засадили, в София или повече в други градове в България? Повече извън България, категорично. Извън България, извинявайте извън София, за тази грешка. Извън София, разбира се. Защото ние сме провеждали множество кампании, може би да кажа с няколко думи. Една от кампаниите, която правим, е да даряваме фиданки на всички общини в България, за да озеленят всички градове, около тях пространствата, да включат доброволци. Така че в тези кампании са отишли буквално стотици хиляди дървета са били засадени. Тъй като аз самия съм в София, тъй като тук са по-голямата част от доброволците, сме ги правили пък повече около София. Имали сме множество кампании, в които сме дарявали дръвчета на пчелари в цялата страна, в подкрепа на пчелите и тяхната дейност, защото там е много необходимо и там също стотици хиляди. Също така много кампании сме правили с деца, защото аз вече казах, че децата са нашето бъдеще и търсейки промяната, тя трябва да бъде там. С децата буквално в хиляди детски градини и хиляди училища сме дарили дръвчета, които са били засадени от самите деца, от техните учители, от родители. Нека да кажем отново на нашите зрители защо е толкова важно да имаме гори и да ги пазим, защо са ни важни горите. Горите и не само горите, аз бих добавил и дърветата, и природата, и чистотата на местата, където живеем, са важни, защото първо те ни карат да се чувстваме по-добре, правят ни по-здрави, по-хармонични. Едва ли има човек, който да не диша въздух. Аз поне не познавам такъв. Въздухът в крайна сметка идва от дърветата. В последните години това е много сериозно предизвикателство, качеството на атмосферния въздух. Горите, освен това, спират ерозията. Горите задържат водата и дават възможност да имаме достатъчно питейна вода. Горите са дом за животни. Горите са материал, от който правим определени неща. Горите от друга страна произвеждат лекарства, плодове и много други. Мисля, че най-добрият начин да се разбере това, което ме питате, е всеки да отиде и да прекара малко време в гората и да почувства защо истината, тя е необходима. Да, за себе си. Или може би един по-прост пример, да поседи на сянка в горещ летен ден, за да разбере ползата от едно единствено дърво. Хубави сравнения давате. А какво е състоянието на горите в момента у нас? Знаем, че почти всяка година има опожарени местности, както и сме свидетели често на незаконна сеч. Разбира се, че на първо място да почнем с това, че България е относително лесиста държава. Тоест, голяма част от територията, както и вие по-рано направихте анонс, е покрита с гори, което е много хубаво. Все още имаме гори, които са стари, които са в зряла възраст, които са вековни. И е много-много хубаво да положим усилия не само ние и всички хора и обществото като цяло да запазим колкото можем повече от тях. Разбира се и държавата. Залесява се много и от държавата, залесява се и от доброволци, но е абсолютен факт, че младите дръвчета, които ние залесяваме, малките, не компенсират големите отсечени. Незаконната сеч е проблем, който трябва да намери своето решение. Всеки човек има възможност да помогне. Когато видите или имате съмнения за такава, проверете в сайта на Изпълнителна агенция по горите. Вижте дали транспортното средство има превозен билет да превозва тая дървесина. Вижте за коя дата е, от кога е. Подавайте сигнали, бъдете будни. Само ние заедно можем да така да мотивираме, ако трябва да се изкаже малко по-меко, властта да прилага законите с цялата им сериозност и дори ако е необходимо да ги промени по начин, по който да опазим горите. Никола, прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и след това продължаваме. Здрасти, Боги!
кажи ми как се казваш и с какво се занимаваш? Казвам се Карина Гичева и се занимавам с отглеждане на живи коледни елхи. Всичко всъщност започна преди вече 4 години, когато за пореден път се опитахме да сетем жива елха за Коледа и да се съдим след това. И за пореден път констатирахме, че тя няма корени, буквално беше като морков извадена. Имаше един основен корен, без никакви коренчета. Но както и да е, с последни надежди я засадихме. Но разбира се, тя пак не оцеля и тогава се ядосахме и решихме, че трябва да направим някаква промяна в традицията на Коледа и специално в България. И вече елхите да не са бързо оборотни, нали, с цел просто печалба покрай празниците, а наистина да продължават щастливо живота си след празниците. Каква е тази кауза? Ами, идеята на мисията, всъщност, която съм се захванала, е да оцеляват максимално много елхички след празника и да продължат живота си щастливо след това, да не свършат до кофта за букук. Той е щастливи елхички. Да, точно така. Да. Ние така обичаме да им казваме. За разлика от другите елхи, които са на пазара, те са истински здрави и щастливи и поради тази причина оцеляват след празниците. И какво се случва всъщност? Тоест аз мога да си взема такава жива елхичка, както вече съм си взимала, и да си я занеса вкъщи. Много хора, нали, за да не взимат отрязана елхичка, последните години прибегнаха до това да си взимат пластмасово дърво вкъщи. Дори родителите ми това направиха. Ти какво смяташ? Каква е разликата? Нали, кое е може би по-устойчиво за природата? Това е често срещано и за съжаление по-големия процент телхи са пластмасови. Над половина телхи в България. След това поред са отрязаните и най-накрая са истински живи. Което е основен проблем, именно поради причината, която ти каза, че на хората им умират. Нали, това, което аз започнах, защото са бързо оборотни. И тук иска да ти кажа всъщност откъде идва този целият проблем. Телхите на пазара, които са, те са направени за голяма печалба за кратък период от време, понеже Коледа е, нали, много сезонен бизнес. Поради проста причина, че за да истински жива една елха, тя трябва да е с много голям контейнер, с много корени и е много тежка. Логистиката е сложна, по-малко може да натовариш, много по-ефтино излиза едно двуметрово дърво, да го сложиш в една такава саксийка и чиста работа. Само че, когато е толкова вредена кореновата система на дръвчето, то просто няма шансове да целее след празниците основно. Аз това говоря с хората и им обяснявам, че проблема не е в тях, защото те всеки път казват, аз се убивам, аз съм виновна. Не са те виновни, а в момента, в който те си взимат елхата, тя вече не е наистина жива. Просто те, хората, това не го знаят и аз това реално им проповядвам, им обяснявам винаги да гледат за много голяма коренова система, за много голям контейнер с пръст. Хората си казват, добре, аз не искам да убивам елха, отрязана така или иначе няма да си вземеш, ще взема една пластмасова, дето си вика да знам, че поне заради мен няма да умира дръвче. Само че те не осъзнават, че пластмасовата елха е по-неекологична дори от отрязаната. Да. И проучванията показват, че за да стане по-екологична пластмасовата елха от отрязаната, трябва да се използва над 13 години. Следователно, 13 отрязани елхички са равни на една пластмасова, която човек си купува. Най-добрият и екологичен вариант е да си вземем жива елха, която да подслоним за един празничен сезон вкъщи и после да я върнем отново в природата. За улеснение на хората, сега има един момент. Нямам балкон, нямам двор, нямам къде да засадя, пък искам живо дръвче, какво да направя. Тук идва модела точно под найем. Ние ги гледаме елхичките при нас, като ги маркираме, както говорихме с името на човека. Той може през годината, ако иска да дойде да се разходи тук, нали, да си я види. Да си я види, да разходи кученцето, примерно, да и се порадва и до година да я вземе, нали, на следващата Коледа вече пораснала. И по този начин хората много се обвързват с елхите. Емоционално това съм забелязала. Искам много да благодаря на многото хора, които вече помагат мисията да се случва. С всяка година те стават в пъти повече, което е, нали, неочаквано. Аз съм много щастлива и много приемат тази идея. Имаме страшно много съмишленици. Младите хора оценяват това нещо и наистина активно помагат мисията да се осъществи. Така че се надяваме след време, освен хората в България и на хората в целия свят да им повлияем по този начин и този модел да предприемат и други хора и да разберат, че бързооборотното дръвче не е, как да кажа, губи си целия смисъл. Всеки от нас има избор да постъпи правилно. Точно което така. Мисля и за мен лично е много вдъхновяващо и аз поради тази причина миналата година си взех именно такава елхичка. И тази година пак? И тази и година, да, между другото, къде? Тази година ще си взема моята елхичка обратно вкъщи. Айде да потърсим. Айде. Супер. Разкажете ни малко повече за медоносната гора.
Какво представлява тя? Тя за вас е много интересна, защото една дама, част от вашия екип, присъства конкретно на това събитие. Ще издам на вашите зрители. Това беше едно събитие, което проведохме в края на октомври тази година. Едно много красиво събитие, като всички наши събития. Имаше, може би, около 350-400 души, приблизително 100 деца, близо до София, в по-конкретно до едно село Златуша, на място, на което беше изгоряла гората. Пожар, който така и при разследването не е установено дали е умишлен или е случайен. Горското стопанство са си свършили работата, за да не тръгнат различни вредители, изнесли са обгорялата дървесина и в крайна сметка гората в този участък няма възможност да се самовъзстанови и имаше необходимост ние заедно да се съберем като доброволци. Излязохме много добри хора с добри сърца и засадихме преобладаващо медоносни дървета, тъй като имаше и други видове. И на следващия ден беше прекрасно, защото заваля дъжд, което е най-хубавото, което може да се случи след едно засаждане. Убеден съм, че там ще има една много красива зелена медоносна гора. Приятели от Гърция ми казаха веднъж, че щом са летели с самолета и са видели отдолу под тях много зелено пространство, веднага са разбрали, че летят над България. И тогава ми стана много приятно, защото наистина природата ни е толкова красива и зелена. Контрастът е много голям с Гърция конкретно. Гърция е доста бедна на дървета. България наистина е зелена, наистина е красива. И това е както нещо много хубаво, така трябва да поражда и определена отговорност в нас. Защото има една красива индианска поговорка, която казва, че ние не сме наследили земята от дедите си, а сме я взели назаем от децата си. И затова е много важно какво ще оставим каква на нашите деца. Каква е нашата лична отговорност? Пътеки е предаване за човешките ценности и добродетели, а твоите пътеки са точно такива, защото ти си такъв човек. Какво изпитваш, когато приключи един активен доброволчески ден и видиш засятите дървета? Много зависи в коя част на сезона е. Защото към края на сезона вече съм натрупал толкова умора, че ми е много трудно. Тогава съм готов да се откажа от всичко, но като мине малко време, почвам да градя нови планове. Връщаш ли се на местата, където си засадил? Но на практика, когато завърши един ден, разбира се, че се чувствам щастлив. Че се чувствам удовлетворен. Аз даже си спомням най-първото събитие, което направихме. Бях толкова радостен и толкова щастлив от това, което се случи и може би това изпитвам след всяко събитие. Една искрена радост. Хората са благодарни, че са могли да участват в нещо такова, че са допринесли с труда си. Аз съм благодарен, че съм могъл да бъда да причина да по някакъв начин да се случи и да създам тази организация. И най-важното е, че оставяме нещо след себе си. И това, което попита, разбира се, връщам се на местата и първите гори, които сме засаждали, защото процесът е бавен. Засаждаме гора сега, за да може някой да стои на сянка след десетки години. Дърветата растат бавно. Не се случва от ден за ден. Ние сега се радваме да се разхождаме в горите, които са засадили хората преди 100 години, да кажем. Така че това е наследство, което оставяме за децата си. Но е много хубаво, горите, които сме засадили 2013-2014, вече са по-високи от мен. И това е много хубаво. Много удовлетворяващо. А какви хора най-често се включват в съденето на дървета? Ти изброи, но все пак мъже ли са повече, това, жени ли? Това, което ги обединява, е, че са добри хора, с добри сърца, високо интелигентни. Иначе имали сме бебе на 14 дни, разбира се, придружено с родителите си, не дойде само. Имали сме и една баба, която беше, мисля, че на 93 години. Това ни е възрастовата граница. Може би мъже и жени по-равно, трудно ми е да кажа. В крайна сметка това са хора, без значение дали са мъже и жени, които са с добри сърца. А можеш ли да ни кажеш къде точно са твоите засадени 1 милион дървета из България? Или е трудно да се уточни? Имам подробен списък къде, какво, кога, как сме дали. Но давам пример. Ако, да кажем, община Варна е получила през сезон 2020 5000 дървчета от нас, те са поели декларативен ангажимент, че ще ги
заседят и ще ги отгледат, но аз нямам детайлна информация в кои точно местности са. Още по-малко проследимо е, ако да кажем на един пчеларски съюз Златна пчела някъде си, подарим 3000 медоносни фиданки, те ги раздадат на 100 свои членове, които ги засаждат на различни места. Когато обемите са такива, няма как, но за голяма част имаме информация, защото сме участвали лично в засаждането. А какво е следващото ти голямо предизвикателство? Следващото ми голямо предизвикателство е, разбира се, да засадим още 1 милион дървета. То е някакси много естествено, то ще си върви заедно с другите неща. И то за една година или две, казвам? За две, по-скоро за две. Искам да направим, ако пролетта вирусната обстановка позволява, защото все още сме в една неизвестност и не знаем как ще се развият нещата. Искаме да направим... да дадем възможност на много хора да получат дравчета, както направихме в София на едно такова събитие. Раздадохме над 10 000 дравчета на хора, които желаяха. Те ги взеха, заседиха, беше прекрасно. Отделно, това са малко по-краткосрочни цели, отделно искаме да направим нещо много предизвикателно, да направим един хубав рекорд. Може би ще се случи 2022 година, защото 2021 все още ще носи последствията от коронавируса, но много ми се иска в рамките на една конкретна седмица, това обикновено седмицата на гората, това е първата седмица на април най-често, да успеем да засадим с доброволци едновременно в цялата страна голямо количество дървета. Все още не мога да кажа колко, със сигурност мисля за число над 100 000. Така в най-смелите си планове много ми се иска и да е милион, но не знам дали това е възможно да се случи за една седмица. Да. Ми пожелаваме ви го. Благодаря. Това е наистина страхотна инициатива. А не сте ли мислили за преместване на фокуса върху, например, поправяне на някакви градски несъвършенства и места съсипани от хората основно? Ние сме работили доста в градска среда и с общини. Засаждали сме едроразмерни дървета, правили сме паркове с Столична община в Западен парк. Имахме събития в зоопарка, с много други общини, с каузи сме си партнирали, създавали сме такива дори чисто нови места. Трудничко е, не можем с доброволци, с такива структури и то почти с нулев бюджет, защото нещата, които правим са с много-много малко средства, нищо, че звучат толкова мащабно, да изземем изцяло функциите на държавата. Работата в градска среда изисква така доста по-сериозни ресурси. Но това, което всички ние можем като граждани да правим, е да изискваме от държавата и от общините да използват ефективно средствата, които събират от нас и да изискваме от тях да ни бъде по-чисто, да ни бъде по-красиво, да бъде по-добро. И да си помагаме с тях, разбира се. Ние можем да им бъдем полезни, те да изискват тази помощ от нас, да си обменяме подкрепа. Твоите най-важни пожелания и послания към зрителите на Пътеки. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете вдъхновени и правете колкото можете повече добро по всеки един възможен начин. И аз лично ви гарантирам, че доброто е най-краткият път към щастието. Това е начинът да бъдете щастливи. Аз ти благодаря много за смисления и прекрасен разговор и ще се радваме да ни съобщиш, когато е следващата ти кампания, за да можем да се включим и ние. Пролетта, всички са добре дошли. Благодаря ви много. Благодаря. А сега е време за рубриката на Албена Атанасова «Йога, познание и начин на живот». Да видим какво тя ще ни посъди днес. Добро утро и от мен. Набирам се в кабинетът на руския доктор Олеся Велинова, от която ще разберем кои емоции ни разболяват и какво означава психосоматика. Здравейте, доктор Олеся Велинова. Здравейте. Много ми е приятно, че съм при вас. Кажете ни всъщност какво означава психосоматика? По данните на Световната здравна организация, здравето се състои от три компонента. Това са физическо, емоционално и психическо здраве. Ако един от компонентите не е в баланс, се получава телесна реакция. А психосоматика, това е реакция на нашето тяло, следствие на нашата психика. А кои емоции най-често ни разболяват?
Но я вам могу сказать, в моя медицински опит мога да кажа, че 95% от всичко се обосновава с психосоматиката. Кои са факторите, които допринасят да се разболеем чрез емоциите, от емоциите? Въпреки, че чуваме навсякъде как стресът е причината за нашите болести, стресът е и причина за нашата еволюция. Много е важно нашето отношение към стреса и как ние се отнасяме към него. А 95% от стресовите ситуации са измислени от нас самите. Например, в праисторическата ера са имали истински причини за стреса, или тигъра ни е гонил, или сме се стремяли да избягаме от някой. Сега стресовите ситуации предимно си ги измисляме. Когато закъсняваме за работа, се вкарваме във филм. Няма да имам пари, няма да има какво да ядем, няма да има къде да живея и ще ме уволнят. Или като качим 2 кг и започваме да си мислим как мъжа ми ще ми каже, че не съм красива, и оттам стигаме до стресовите ситуации. Важно е нашето отношение. Да си кажем, спри, какви неща си измисляш. Кажете, каква е връзката между стреса и болестите? Като цяло, заболяването е следствие от стреса. Организма вече е преживял стреса и идва следващата фаза. Забелязали ли сте как преди важно събитие си казваме: аз трябва да съм във форма, не трябва да се разболявам. Но се случва точно така, че преди събитието ни заболява гърлото и вдигаме температура. Имаме ангина и се налага да лежим в къщи и да се лекуваме. Много е важно това да се разбере, защото аз имам много пациенти с дерматити и кожни заболявания. Например, често идва майка с дете, което има кожно заболяване. А най-често при децата това е реакция от нещо, което се случва около тях. Състоянието на майката или това, което се случва в семейството. Много често деца, които не са получили достатъчно любов от майка си, имат кожни проблеми. А какво прави една майка, като просто намаже кремче върху детето? Тя с нейното докосване го успокоява. Може би сте забелязали децата, които страдат от липса на внимание, те вдигат температура, за да привлекат вниманието към себе си. Така се случва и при възрастните хора. Всички имаме реакции. Съответно, е важно в какво психическо състояние сме и заобикалящата ни среда. Какви методи препоръчвате да се справим с тези психосоматични заболявания? Преди всичко искам да поясня, че психосоматиката не е някаква магия или езотерична наука. Това е част от психология и от медицинската наука. Това е клинична медицина. Има определени механизми, които позволяват да се работи с подсъзнанието. Нашето съзнание е като един празен диск, върху който записваме всички събития в нашия живот. Но нашето подсъзнание ги крие. И с помощта на определени техники ние изваждаме тези събития от подсъзнанието. Като цяло, с някои по-леки проблеми човек може да се справи и сам, но с по-сериозните се изисква помощ, тъй като ние реагираме на логика, а тези дълбоко скрити проблеми не се подават на логика. Депресията според вас може ли да доведе до физически болести и какви са те? Депресията е вид обезценяване. Обезценяване на самия себе си. Какво съм в този свят? Защо съм дошъл? Какво правя? Като цяло тези проблеми най-често се коренят в детството. С баби, дядовци, родители и така, като възрастен, имаме конфликт с самия себе си. Възможности для развития. Напоследък доста актуално и хора ме питат как да се справят с тези панически атаки. Вие какво препоръчвате? Паническите атаки са интересен симптом. Той е свързан с страх от смъртта тук и сега. Страх от сърдечен удар, от задушаване. Това са комплекс от симптоми, свързани с смъртта. И обикновено 2 сеанса са достатъчни, за да го преборим и човек да се освободи от този страх. Какви съвети ще дадете на нашите зрители? Как да живеят правилно? Какви емоции да изпитваме?
Универсалният съвет, това е преди всичко обичай себе си. Мога много дълго да говоря с съвети как да оправим съня си и за храненето, но всъщност мислете за вашето вътрешно спокойствие. И когато нещо ви тревожи, обязателно го споделете. Обадете се на майка си, кажете на близък човек или просто го напишете на лист хартия. Но трябва да изразявате емоциите, които са вътре във вас. Една много хубава практика, това е медитацията. Аз също много я обичам. Това е добър начин, чрез който човек може да се освободи от натрупаните емоции. Има хора, които плачат по време на медитация, така че това е добър начин да се освободим от всичко натрупано. Казват, че любовта също е болест. Така ли е според вас? Това е една прекрасна болест, която ни дава стимул за живот. И е прекрасно, когато чувството е взаимно, но когато не, вече можем да го разглеждаме като болест. Благодаря ви, доктор Олеся Велинова. Беше ми изключително полезен този разговор. Надявам се да е било полезно и за нашите зрители. А с вас ще се видим следващата неделя. Довиждане! Никол Дене и се се надявах, че ще чуя и някоя и друга рибарска или моряшка история. На океана моя учител. Бил си с мене и тих, и безбрежен, и топъл, и галещ със своите вълни. Бил си и бурен, и мрачен, наежен, даже жесток в бурните дни. Бил си добър, бил си и строг, винаги тъй неповторимо различен. Вълна по вълна помня всеки урок. Години наред си моя учител. Учител в лоши и хубави дни. Душеприказчик, пътеводител, понякога даже и съдник дори. Научи ме ти как изправен да ходя, дори когато под мен е ад, когато е буря в живота и бродя, когато душата е свита и в глад. Научи ме ти как равно да дишам, когато душата много боли. Как да вкарам сърцето в ритъм, когато вътре всичко гори. Ти ме разделяш и ти ме събираш с всичко любимо на брега, у дома. Е, там позабравям, нали ме разбираш? Но уроците помня, вълна по вълна. Наближават коледните празници. Ние се обръщаме към вас, приятели, с молба. Не си купувайте елха. Отсечената елха не е добра идея. Те рядко оцеляват дори и в саксии. Често търговците ги поставят в саксии, за да се печелят пари, а при изваждането корените им са прекомерно изрязани и елхата загива. С малко повече креативност може да направите интересна елха от събрани паднали клонки от парка или гората. А има и още толкова креативни идеи, за да си направите Коледата красива. Децата ще ви разберат защо нямате отрязано дръвче вкъщи по-бързо, отколкото си мислите. Те знаят, че вие, техните родители, сте добри хора и ви е грижа за оцеляването на дърветата. Никъде в Библията и канона не е казано: убийте дърво и се съберете около мъртво такова, за да се радвате на празника. Време е за промяна. Дърветата са най-красиви, когато са живи. Днес пътуваме до храмът на Свети Николай Мирликийски. Честит празник на всички именици! Екипът на Пътеки ще ви отведе в църквата Свети Николай и ще ви разкаже за чудесата, свързани с името на светеца. Свети Николай Мирликийски, чудотворец, е роден в края на 3 век в Древна Ликия, Мала Азия, в градчето Патара, пристанище на Средиземно море в района на Древна Мира, днес част от град Демре, Турция. Живял по времето на император Константин и е бил архиепископ на град Мира. Присъствал е на Първия Великденски събор в Никея през 325 година, като главен архиерей на областта Ликия. Почитана и уважавана личност дори в императорския двор. Сред добрините, които е направил за жителите на град Мира, са спасяването на града от глад, като склонил капитана на корабна флотилия с зърно от Египет за Константинопол да остави част от товара в Мира.
Светецът измолил от императора и снижение на данъците, които били прекалено големи за населението на мира. Археолозите продължават да работят и в църквата Свети Николай в Демре, където светецът е служил, живял до края на живота си и погребан. Църквата е много добре запазена с разкошни стенописи на 12-те апостоли, на Свети Николай и други светци, колони, олтарни ниши, куполи, мозайки, мраморни капители. Освен саркофага на Свети Николай, в тази църква има още две гробници. Мощите на Свети Николай са взети от църквата му в Демре след разгрома на армията на император Роман IV от селджуците, а Ликия и град Мира са били ограбени. 10 години по-късно венециански търговци и моряци от Бари разбили мозайката в алтарната апсида и взели голяма част от мощите на светеца. На 9 май 1087 година мощите на Свети Николай са тържествено посрещнати в италианския град Бари. Безброй чудеса са извършени от Свети Николай още при живе, но най-легендарните до днес са преданията за разразилата се буря в морето при пътуването му до Божи гроб, когато възкресил с молитви паднал от мачтата на кораба моряк и успокоил с молитвите си морето. Популярна е и легендата за запушената пробойна на кораб с жив шаран, поради която Свети Николай се счита за покровител на морските стихии и моряците. А традицията повелява на Николден да се слага на трапезата шаран. Възстановка на лицето му е направена през 2009 година от учени в университета в Манчестър. Реконструкцията на лицето на Свети Николай напълно съвпада с лика му от традиционната православна иконография – високо чело, изпъкнали скули и брадичка, смугла кожа и кафяви очи. Православни християни от Русия са построили паметник на Свети Николай в двора на църквата му в Демре. През целия си живот той е бил посредник между обикновените хора и Бог. Лечител, радетел на доброто, закрилник на бедните, щастието в семейството, децата, моряците, имота, парите, онеправданите и неоценим помощник при непреодолими трудности. Всяка година хиляди християни пътуват до това свято място, за да почетат паметта на Свети Николай Мирликийски, чудотворец. Една трета от територията на България е гори. Горите ни дават много повече от дървесина. Те опазват водата, която пием, пречистват въздуха, който дишаме, спират ерозията и свлачищата. Българската гора е убежище за 43 световно застрашени вида растения и животни. И спасението им е в ръцете на хора като Никола Рахнев и неговите прекрасни доброволци. Както е казал Екзюпери, Господи, научи ме на малките стъпки. Не желая чудеса, нито миражи, а сила за всеки нов ден. Днес е Николден. Почитаме светията Николай Мирликийски. Моряците, честит празник, момчета на волята. Честити да са още рибарите, търговците, банкерите, пътешествениците, именниците, че даже и пленниците. Светъл празник от нас! Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато в студиото ни вече ще бъде коледно, красиво и вдъхновяващо. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.